Здравейте отново с вашите въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Николай Николов повдига една много интересна тема, която е свързана с историята на Формула 1 и факта, че в огромна част от историята на спорта сезоните преди голяма промяна в правилата са били много интересни, оспорвани с изравнени сили, докато след смяната обикновено един отбор излиза напред, а останалите са далеч след него. Има ли възможност да се отложи въвеждането на новите правила в Формула 1 и да продължаваме да гледаме така интересни битки, каквито има през тази година? Да, факт е, че отборите в края на всяка една епоха са с доста изравнени сили, защото се настигат. Защото по-малките отбори обикновено успяват добре да копират и да разработят решения, подобни на лидерите, да ги настигнат и да станат едни сезони преди смяната в правилата, наистина успорвани и интересни. Когато правилата рязко се променят, да речем 61-а година, която става една генерална промяна в двигателите и изобщо в конструкцията на автомобилите, реално само Ферари имат готов автомобил. Или 66-та година, единственият тим, който има добър 3-литров двигател е правен, защото имат едни австралийски мотори и Репко. И рязко изкачат пред останалите, преди да дойде Косуърт, нали, чак 67-ма. Има такъв момент в историята на формулата и действително имаше гласове дали не трябва да запазим тези правила чак до 2025 година. Но вече сме в една нова епоха. Формула 1 иска да бъде адекватна на това, което става като промяна в целия свят. И най-вече да намери в някаква степен отговор на желанията на зрителите да има повече изпреварвания, да са по-атрактивни самите състезания. Новата генерация зрители иска да има едва ли не изпреварвания на всеки завой. Аз всъщност не съм убеден дали е точно така, но това е желанието в крайна сметка на ФОМ. Това е посоката, в която Рос Браун от години работи заедно с неговия екип. И те разработиха тази нова аеродинамична концепция, която видяхме представена на Силверстоун, за автомобили, които имат много по-малка турбулентна опашка, би трябвало изпреварванията да стават много по-лесно, защото колите ще се следват приблизително два пъти по-малка е турбулентната опашка, т.е. ти се доближаваш много до колата отпред с близки качества, когато са автомобилите, защото пък задвижващите системи ще се замразят, т.е. тези качества при задвижването, които имаме в момента, те не трябва да се променят до 2024-та, края 2025-та година, евентуално изобщо да не се пипат. И там няма да има развитие. Ще има развитие пак в аеродинамиката. Дали един отбор отново ще успее да изкочи пред останалите, трудно е да се прогнозира, но според мен ще има разочарование до година от факта, че вероятно по-малките отбори, примерно много въпроси има за Уилямс, пак няма да са в фазата, в възможността да се борят с лидерите. Сега обаче при лидерите дали няма да настъпи някаква промяна, особено при положение, че Red Bull и Mercedes ще хвърлят каквото и да си говорим ресурси тази година, а примерно Ferrari и McLaren могат да сработят по-спокойно за 2022 година. Това дава някаква така надежда, че нещата могат да бъдат интересни до година, въпреки генералната смяна на правилата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.